Здравейте, ние сме Anonymous България. Много дълго време гледаме как всички страни цари анархия, безработица и нарастване на престъпността и бюрокрацията. Но изглежда, че вече масата народ в България се пробуди и всички заедно се борят за едно нещо, което за тях е редно, а за други не е редно. Но нас ни писна да гледаме как властните мъже и жени в България я градат и разграбват. Както е казал Василевски, интригата спира хода на народната работа. По това може да се сетите, че интригата на погорните нива на управляващи в България спира прогреса и общото благо на всички граждани. А също така в целият свят цари на власт е корупцията и лакомията на управляващите. И също така за бъдещето на България ще отговоря новото поколение, което няма абсолютно никакъв морал, принципи и задръжки. Искаме да кажем на целия свят, че ние не спим, а гледаме цирка, в който са се превърнали повечето страни. Искаме балансът на целият свят да си дойде на мястото. Също така по време на протестите в България от наши свалени документи от Министерството знаем, че полицията няма нищо общо с агресията, която е употребила тогава, и всичко казано от БТВ и лъжа и долна бюрокрация според тези, които гледат клипът. Ако вие сте на мястото на полицията, и някой от тези, на който не се угодни на протестиращите, и каже на полицията: ако не направите това, ще останете без работа, така че полицията не бие безпричинно и още по-малко без заповеди, за да подкрепим повечето от тези, които се борят за това, което искат и не се отдават на натиска, който се налага върху тях. Ако това не спре, ние ще атакуваме и изтрием правителствени сайтове, за да сте сигурни, ще дадем тези сайтове и информация за тях. Ние сме анонимните. Ние сме легион. Ние не прощаваме. Ние не забравяме. Очаквайте ни.